Добър вечер, уважаеми зрители! Вие гледате емисията новини на телевизия Видин на 8 март. Аз съм Александър Русев. В началото целият ни екип отправя най-сърдечните си поздрави към нашите зрителки по случай Международния ден на жената, който отбелязваме днес. А сега вижте по-важните събития от изминалите дни накратко. На общо събрание Националното сдружение на кметовете на кметства набеляза акцентите в работата си през настоящата година. Представители на туристическия бизнес и на местната власт в Белоградчик дискутираха възможностите за кандидатстване пред Регионалния фонд за градско развитие. Осмомартенски базар и училищни тържества по повод днешния Международен ден на жената. Всяко кметство да разполага със собствен бюджет, а избори да се провеждат във всяко населено място, което е с население над 100 души. Тези и други теми са били коментирани на събранието на Националното сдружение на кметовете на кметства, което се е провело миналата седмица. Заместник-председателят на сдружението Димчо Скорчев с подробности по темата. В събранието на Националното сдружение на кметовете на кметства в Република България участват и представители на Видинска област. Това са кметът на Дунавци Димчо Скорчев, който е и заместник-председател на сдружението, както и кметовете на селата Новоселци, Слънотрън, Акациево, Плакудър и Долни Бушняк. Събранието се е провело в деня на националния празник на страната, 3 март, когато всички заедно са отбелязали освобождението на България. Събрахме се около 38 човека бяхме от кметовете. От Видин заведах още 6 човека. Добре, двама от тях за първи път останаха много доволни от срещата, от казаното, от чутото. Обсъдихме това, което сме постигнали през изтеклата година и набелязахме нови планове за през 21 година. Като добре свършена работа, Скорчев отчита и факта, че всяко кметство ще разполага със собствен бюджет, който ще зависи от броя на населението. Това е кауза, за която сдружението се е борило и във времето назад. Успяхме да пробиеме в парламента с това да имат всички кметства да имат бюджет, да им се делегират средства, с които да може кмета да разполагат, нали? И така малко грубичко звучи кмета да разполага. Аз, примерно, събрах обществения съвет, на мен кмета на община Видин, доктор Ценков, ми обеща, и не само на мен, а на всички избрани с повече жители населени места, 15 000 лева. Обсъдихме с обществения съвет за какво може да ги ползваме тия средства, направихме протокол и ако имаме тази възможност да направим общо събрание, разбира се, че ще го разискваме на общо събрание, ще взема мнението и на останалите жители на град Дунавци, а ако не позволяват, примерно пандемията, да направим такова събрание, ще се съобразим с мнението на Обществения съвет. На събранието са били обсъждани и въпроси, свързани с провеждането на избори. От Националното сдружение ще продължат да настояват да бъде изпълнено и друго тяхно искане. Местни избори да има във всяко населено място, чието население е повече от 100 души. Жителите на населеното място, което е над 100 жители, би искало да се избере кмет, а не да му спуснат те. А за управляващите това е удобното, те да назначат, за да могат, както се казва, да му теглят конците и той да стои на колене пред тях, защото при малко едно движение на страни, той си тръгва, идва следващия и следващия и така. И ние искаме да избегнем тая зависимост. Значи кмета да си го изберат жителите на населеното място и той да не е зависим, въпреки че това е малко така казано уклончиво, защото така или иначе сме зависими, кметовете, дори и ние, които сме избрани, сме зависими от кмета на общината. Става разлика, че кмета на общината не може да ни уволни, дори не може и да ни накаже, защото не винаги съвпадат партийните идеи с личните идеи на избрани кмет и така. Извън политическите теми на събранието е била обсъдена и една бъдеща идея за различно етикетиране на продуктите, които са българско производство. Ще направим една анкета между кметовете за етикетите на продуктите, които са произведени в България. Да бъдат специално по рафтовете, по магазините, да се знае кое е произведено в България, кое е внос. И съответно да се търси отговорност на българските производители, които произвеждат некачествена стока.
И през настоящата година сдружението ще продължи да работи по тези и други важни въпроси. Категоричен бе Димчо Скорчев. 13 са новозаразените с коронавирус във Видинска област за изминалите 3 дни. С тях потвърдените случаи на COVID-19 от началото на пандемията в региона достигнаха 1768. По данни на Регионалната здравна инспекция за изминалите 3 денонощия са регистрирани 13 нови случаи на COVID-19 в област Видин. 6 жени и 7 мъже. При 10 души заразата е доказана с PCR изследване, а при 3 с антигенен тест. 9 от новозаразените са от община Видин и по един от общините – Белоградчик, Прегово, Макреш и Ново село. В същото време още 6 човека положителни за COVID-19 са оздравели. Пациентите са били на домашна терапия. Така към днешна дата потвърдените случаи на коронавирус във Видинска област са 1768, като 1557 от тях вече са излекувани. 155 лица положителни за COVID-19 са починали. Активните случаи в региона са 56, като 17 лица са хоспитализирани. Данните на един информационен портал сочат, че за последното денонощие числото на новите случаи в страната е близо 500 при направени около 3000 теста. От началото на пандемията до момента потвърдените случаи са общо 260 308, като близо 213 000 души вече са излекувани. Данните показват още, че вакцинираните срещу COVID-19 у нас са над 288 000. Пешеходците и велосипедистите са сред най-уязвимите групи участници в движението и често стават жертва на пътно-транспортни произшествия. Това сочи годишният анализ на сектор Пътна полиция към областната дирекция на МВР във Видин. Ето и подробностите. Освен засилените проверки на пътя и повишения контрол по отношение на пешеходците и велосипедистите, Пътна полиция предприема и редица целенасочени инициативи. Все още нерешен остава проблемът с движението на тези категории участници в движението в тъмната част на денонощието, без обозначителни средства и светлоотразително облекло. Много лица, които са от с нисък социален статус, също най-често употребили алкохол, не са облечени подходящо за движение. По една или друга причина те попадат в силно натоварени пътни участъци, където движението не би трябвало да е на пешеходци, а там се движат тежкотоварни автомобили, голям брой леки автомобили и при такива случаи имаме загинали 5 лица. Няма да ги описвам случай по случай, ако хората следят новините, ще знаят за какво става въпрос. Също станали жертва по вина на своето поведение. В различните акции и други инициативи на Пътна полиция, насочени към опазване на живота и здравето на участниците в пътното движение, специално внимание вече се отделя и на индивидуалните електрически превозни средства или така наречените тротинетки. Те са разпространени и във Видин, а използването им в нашата страна бе регламентирано с промени в Закона за автомобилните превози и в Закона за движението по пътищата от началото на 2020 година. От Пътна полиция заострят вниманието към този нов начин на придвижване и рисковите, които той крие. Представители на местната власт и на туристическия бизнес в Белоградчик се срещнаха с изпълнителния директор на Регионалния фонд за градско развитие на Северна България Мартин Заимов. По време на срещата бяха представени идейни предложения за проекти, свързани с подобряването на визията на региона като туристическа дестинация. По време на срещата Мартин Заимов представи работата на Регионалния фонд за градско развитие. Фондът е създаден преди 10 години, за да финансира градски, общински и бизнес проекти. В първия мандат от работата са били обхванати градовете – Плевен, Пловдив, Бургас, Варна, Руси и Стара Загора. Настоящия втори мандат е разширил обхвата до 14 по-големи града в Северна България и те вече са общо 20.
Мартин Заимов уточни, че от 3 години насам инвестициите са насочени в национални исторически обекти. Първият проект в Северна България е синагогата в град Видин. Този мандат категорично покрива Белоградчик, подчерта изпълнителния директор на фонда. Нашето конкретно предложение е в следната последователност. Търговска компания, дружество, което е свързано с туризма, има нужда от инвестиции, поема кредит на преференциални условия, че не питате колко се изплатите, ще ви кажа, и съответно съответната община или Православната църква, или някое дружество или музей, което има нужда от грант, получава съответния грант. Това е, да го кажем, предложението, с което съм тук. По време на срещата бяха коментирани идеи, свързани с съхраняването на историята на Скалния град и нейното популяризиране чрез възможностите на новите технологии, изграждане на интерактивен музей, на градски парк, наситен с атракциони, детски център, който да се използва целогодишно. Евентуалното им реализиране ще доведе до увеличаване на потока от туристи, както и времето за пребиваване на територията на община Белоградчик. Градоначалникът Борис Николов запозна госта с някои от проектите и идеите, по които се работи в общината. Крепостта, пещерата, сега ни предстои да подпишеме договор за осветление на гората. Пак по оперативна програма. ТГС България Сърбия. Да. И така че одобрени сме, си към мен чакаме за договор. Каква е сумата? Около 1 милион някъде. Всеки от присъстващите на срещата имаше възможност да представи идейно предложение за проект. Председателят на местния парламент Боян Минков сподели идеята за закупуване на виенско колело като една от атракциите, с които община Белоградчик да разнообразява туристическото предлагане. Намеренията са да бъде изградени музей на големия учен Виден Табаков, роден в село Стакевци, както и да бъде разширена базата на детския приключенски лагер, към който има огромен интерес. Базата е за 36 деца. Обикновено летните месеци не можем да направим повече от 10 смени. 10 смени по 36, 360 деца. Тая година... По една седмица са, да, смените. Тая година обявихме за лятото датите и за 8 часа свършиха всички места. Просто желаящите са хиляди. 6-та година подреби да правим тия лагери. И сега предвид на това голямо търсене искаме да се увеличим мястото. Така. Имаме тая възможност, имаме ни сгради, които можем да възстановим. И ще ни трябва, може би, трябва да направим по-точна сметка, но около 400 000 лева смятам ще стигнат. За това нещо ще увеличим лагера с 60 деца. Ангел Боянов, общински съветник и собственик на къщи за гости, представи идеята за построяване на историческа барака музей на мястото, където е лагерувал 15-ти пехотен ломски полк. Една от идеите ми за там е да се направи нещо като възстановка на една от тези военни бараки, те са едни големи бараки, която да бъде музей на полка. И това е свързано и с културния, историческия туризъм в града и така. И също е на място, което е заобиколено от много красиви скали, много най-известните скални образувания са там, така че също и обикновените туристи ще представлява интереси за тях. На срещата присъства и Димитър Игнатов, създал първата в света интерактивна платформа 3D, който е един от инициаторите на стратегията за развитие на туризма в Белоградчик. Той сподели идеите си за използване на новите технологии за стимулиране на развитието на туризма в града и региона. Една от основните ми дейности като професия е дигитализация. И то е дигитализация, културно-исторически паметници, наследство, туризъм и така нататък. Какво сте, това ми е много любопитно, какво сте направил до сега нещо? За града или за България? При 5 години създадохме, тя и до момента си единствената интерактивна карта, 3D интерактивна карта с augmented reality и VR на България. До момента няма създадена в света, до момента още така.
такава. Като цяло, предложенията бяха насочени предимно в обществен план или като личен бизнес, но с идеята да се развива туризмът и общината да увеличава приходите си от посещенията на туристическите обекти. Мартин Заимов изслуша с интерес направените предложения и прикани участниците в срещата да ги разработят и да ги представят на вниманието на фонда за разглеждане. Емисията ни продължава с репортажи, посветени на Международния ден на жената, 8 март. В съботния ден се проведе поредното издание на Занаечийския базар във Видин, което бе посветено на празника. Освен естествени цветя, на щандовете можеха да се открият и ръчно изработени цветя от различни материали, картички и бижута за дамите. Икебани с цветя, такива магнити, кошнички също с цветя, сърчица, такива моливници за подаръчета. Светла Виткова бе представила бижута с бродерия, както и такива изработени с естествени цветя. На щанда на Анна Саякян бяха представени украшения от полимерна глина. Прави украшения от полимерна глина. Общо взето цветя, плодове, насекоми, такива неща. Прави и от маниста украшения, и от кожа също. Колко време се занимавате с това? Може би към 4 години. Имаме украшения и с часовникови механизми. Пожеланията към жените на днешния ден са за здраве, късмет и щастие. Пожелавам им да бъдат обичани, да бъдат уважавани, да се отнася с внимание не само на 8 марта, а през цялото време. Късмет на всички жени. Другото, имат ли късмет, ще си дойде от само себе си. Здраве, щастие в душата и мир. Международният ден на жената, 8 март, бе тържествено отбелязан във Видинското основно училище Любен Каравелов. Най-малките ученици, първокласниците, представиха специален урок в един от часовете си, посветен на празника. Вижте! Учениците от 1-ви А клас на основно училище Любен Каравелов във Видин бяха подготвили рецитал от стихове и песни. Скъпи майки и баби, ние сме в голям дълг към вас, защото вашето обичание ни съпровожда всеки ден и ни дава сигурност, опора и топлина. Днес на 8 март ще покажем своята голяма обич, уважение и благодарност. Що на 8 март мъчето прища и най-яко? Защото нашите майки са най-добрите на света, защото днес е празника на мама, най-прекрасния ден. До твоето сърце голямо живее разна всеки ден. Благодаря ти, мила мама, поклон с любов, цветя и стих. Нежна и добра е мама, винаги с усмивка на уста. Тя за нас до късно тича, тя истински ни обича. Майчице, мила добричка, ти си ми мамо едничка. На теб днес ще пеем, тъй както ние умеем. Която се научаваш да казваш. Мама те обича много. Разбери, обича и ти. Мама ти помага винаги в беда. Само изподели болката. Щастлива ти и се радвай на мига, който си с мама. Никое дете без майка си не се чувства добре. Скъпа мамо, ти ни научи да говорим, ти ни подкрепяше при първите ни стъпки. Ти ни вдъхна обич към живота и правдата. За нас, децата, ти си готова на всичко, дори и да дадеш живота си, за да ни закриляш. Мамо, мила мамо, винаги се питам какво е твоето сърце и колко е голямо. Как в него може да се побере толкова чиста, неподкупна обич? И откъде избираш тази сведайност и как съчетаваш тази твърдост и ласките? Освен стихотворения и песни, учениците бяха подготвили и забавни скетчове. Ето част от тях. Николай, защо си се загледал в аквариума? Завиждам на рибките, майка им не
Не ги кара да си мият очите, ръцете и зъбите. Никола, ти ли направи това ужасно петно на килима? Като бъде баща ти, ще видиш ти. Той вече знае. И какво ти казва той? Като се прибере майка ти, ще видиш ти. Ивайло, с нощи каза ли на вашите, че имаш двойка? Да, разбира се. Какво казаха те? Нищо, вкъщи беше само куче. Класната ръководителка Камелия Михайлова разказа на своите ученици откъде води началото си празникът 8 март. Този празник 8 март има дълга история. Например, тя е започнала в далечната 1857 година в Нью-Йорк, когато на стачка са излезли работнички от шивашки и текстилни предприятия, за да стачкуват заради лошото заплащане и заради лошите условия на труд. Тези събития започват да се повтарят в света всяка година в първата неделя от месец март и стават традиция. Та затова този ден, 8 март, е ден за борба на всички жени от цялата планета за независимост, за мир, за икономическо, политическо и социално равноправие. Но въпреки това, нека кажем на днешния 8 март, на вашите майки, мили дами, а също и на вашите баби, желаем ви крепко здраве, много доброта в очите, много лъчезарни усмивки, да приемате предизвикателствата както всеки ден с твърдост и упоритост и разбира се да бъдете винаги с обичаните от вас хора. В края на тържеството мълчуганите поздравиха своите майки за тяхната любов, всеудайност и грижи. Футболистите на Бдин 1923 записаха нулево равенство с отбора на Севлиево в домакинска среща, играна вчера на стадион Георги Бенковски. След този матч видинчани са на предпоследното място във временното класиране на Северозападната трета лига. Най-сериозната опасност пред Севлиевската врата беше в последните секунди на срещата, но на 5 метра пред гол линията Денис Гаров насочи топката с глава над градата след центриране на Александър Соколов. За нас всеки матч е важен, битка за оцеляване, защото ни е малък точкови актив. За съжаление, головите положения, които създадохме, не можахме да реализираме. Доволен съм като цяло от отбора. Това, което говорихме преди мача, се изпълни като задачи, като тактическа постройка. Със сигурност ще дойдат и победите следващите мачове. Следващия 21-и кръг на първенството видинчани гостуват на Партизан Червен бряг. Три кръга изиграхме от началото на първенството. Имаме три равни мача. Трябва да се има предвид също, че играхме трите мача, които изиграхме, бяха срещу по-силни отбори от групата. В групата има доста по-слаби отбори, срещу които ще вземем точки. Ще има победи. Това бе и последната информация в емисията ни днес, а сега нека си припомним по-важните акценти от нея. На общо събрание Националното сдружение на кметовете на кметства набеляза акцентите в работата си през настоящата година. Представители на туристическия бизнес и на местната власт в Белоградчик дискутираха възможностите за кандидатстване пред Регионалния фонд за градско развитие. Осмомартински базар и училищни тържества по повод днешния Международен ден на жената. Това бяха новините на 8 март с мен Александър Русев. Останете с програмата на телевизия Видин и предаването Книга за компания,
което е посветено на жените в литературата. От дежурния ни екип още веднъж весел празник на всички дами, приятна и спокойна вечер, уважаеми зрители!